Productions. King Productions. King Productions. Какво мислите, че правите, бе, хора? С тази вашата голяма злоба ще стигнете по-бързо до гроба. Не ви ли писна вече да се излагате? Вземете се, стегнете, по-малко ми завиждайте. Нямате място до мене, злобни кучета, лайте си отдалече. При мен не ви минават номерата. Айде, кучета, умрели с голямите ви зурли, лаете отдалече и се мислите за силни. Отблизо знаете, че ви гърмим. Нямате място до мен, мърши грозни, миризливи, смешни. Мислите се за голямата работа, отстрани се вижте колко сте смешни. Копирате ме и си мислите, че сте класа, ама стилът ви е ефтина украса. Гледате ме по екрана, казвате, този е тежка категория и наистина не грешите, душманчета. Ще си мълчите, ще си траете, като сте слаби, ще си мълчите. Ако сте силни, пак си мълчете. Ще ви науча всичките как да живеете. Айде, кучета, умрели с голямите ви зурли, лаете отдалече и се мислите за силни. Отблизо знаете, че ви гърми. Нямате място до мен, мърши грозни, миризливи, смешни. Мислите се за голямата работа, вижте се отстрани колко сте смешни. Ще си мълчите, ще си траете, като сте слаби, ще си мълчите. Ако сте силни, пак си мълчете. Ще ви науча всичките как да живеете. Ще си мълчите, ще си траете, като сте слаби, ще си мълчите. Ако сте силни, пак си мълчете. Ще ви науча всичките как да живеете.